госпожа Цветкова, кмет на община Трън, за да открие днешният празник. Уважаеми съграждани, уважаеми гости на град Трън, уважаеми участници в маскарадните игри от град Перник, град Земен, град Радомир, село Вискяр, община Перник, село Долни Богров, община Кремиковци, село Слаковци, община Брезник, село Беренде, община Земен и разбира се, малките сурвакарчета на община Трън. Град Радомир, община Радомир, с ръководител Емилиано Анков. Групата е създадена през 1985 година. Юбилейно издание на международния фестивал на маскарадните игри сурва ПЕРНИК през 2024 година групата е удостоена с наградата на областният управител. Да ги посрещнем с аплодисменти сурвакарска група Първи Борчески Квартал, град Радомир.
си бре, опоятата ми се завре. Те ги мечкарете, Ига, оди, излази. Да излезна, мамо, обаче Кръстина ме е сванала. Много съм работив, знаеш. Нека та мечка убава, ако може да викнете. Отдолу бързо чукче сте вземали да намести Кръстина на деда. Деда Гаврил, на 82 години са ная. Хайде, баба Мечо, нагази го, па Белкин почне да работи. Адре Гаврил е яко мечкарете ги вода наш прикучо, а он води му не бре. Хайде, оди тука кажи нещо, не мой да му бъде. Настоян, убав мома, убава невеста Беловодска е вземал. Айде, невесто, идвай да станеш горе у горна мала, един от нас и да вземеш, да предеш, да музеш кравите, да чистиш на обора на филовите, да има златна пара. Айде, невесто убава! Откъде бе Трифончо, мамо, го не де това умове? Бело си да не бе? От село извори да иде, мамо! Я го е рипал, батанка, по-убава, какво се му казуеш, момети? Чекай, че я питаме след малко какво се казва. А ти, Трифоне, защо важиш, че от извор, като я разбрах, че от бела вода? Използваш ми годините? Къде ми е бастуно да му турим един пердак? Трифоне! Май да го срамуеш пред момето, бре, Гаврил е, бре. Па-оне вече порасная, не го види тамо, да му дадеш нивите, бръкли стил, поясове, жълтите да му дадеш и да ги венчава да го по-дека е, окай го. Я че бръкнем и че извадим най-големата пара. Обаче да попкане да лукан делото. Дело попе, ти от кой цвети род си, бе? Я кажи тука. То да кажем, бе, чедо. Гаврил ми беше. Гаврил. И ти си прекалил. И аз съм Гаврил, това е Стоян, а това е Трифонка. Или беше обратното, не знам. И аз съм зле вече на 92 години. Аз съм на 102. Трифоне, къде? Ви ми здравия сте ми. Жена, бе. Жениш ли? Да, ти ще вземеш ли за своя съпруга? Па че я вземем, ако ме тръпи, че я вземем. А ти ще го вземеш ли за твой съпруг? Па дошла съм, че го вземем. Нема те върнеме, и тебе. Заповядайте от Господи и от мене. Господ здраве да ви дава, с цялото ми влияние, да сте живи и здрави, деца да раждате, внуци да имате и внучки. Да дойдем най-големия музикант да ми засвери на сватоство тука, да кажем на младите нещо. Айде, музиканте. Пожелавам, и аз съм на 92 години, пожелавам на всички град Трън и на кметицата и на общинарите да са живи, да са здрави, да продължават все така напред. И когато ни потърсят, винаги ще дойдем и ще ги уважиме. Бъдете здрави и честита нова година на всички трънчани и гости на групите! Айде, невесто, кой че команди от тази къща, от моя дом, я да видиме. Моя внукниче команде или ти че командаш? Хайде да ви дадем тая погача, цяла нощта ми е нахила. Па са сте ми вече и едини и други от деца. Бре, невестата ти команди! А сега на здраве за целия народ български, едно грамо